Ехо, здравейте! Добре дошли в един нов влог. Честита нова година, ново десетилетие. Мисля, че това е първият влог, който правя за тази година. Надявам се, че сте си прекарали 31 и 1 чудесно и сте готови за нови приключения, било то книжни или житейски. Надявам се, че 2020 и новото десетилетие ще ви донесе много позитивни емоции, много спечелени битки, много постигнати цели, осъществени мечти. Нямаше ми известно време, защото имах нужда да започна новата година малко по-тихо и малко по-спокойно, да се избистря някои неща в главата, защото аз съм човек, който много мисли. Многото мислене често не е съвсем полезно, защото се вкарвате в някакви си ваши филми, в някакъв си ваш свят. И понякога е много трудно да се изтръгнеш от тези неща, но наистина имах нужда да помисля. Имах нужда да помисля, правят ли ми се още видеа или искам да блогвам повече, защото, както съм ви споделила, аз много обичам да пиша. За мен писането е терапия, писането е част от мен, начин по който да изразявам себе си. И се чудех дали може би YouTube не пречи всъщност на творческите ми нужди, но дори и да пречи, се оказа, че всъщност благодаря на YouTube за това, че ми е дал много неща. И ми се иска да продължа, защото това, което ми е дал до сега е чудесно, а именно приятели. Книжни хора, с които да не се чувствам сама, с които да си споделяме било то книжни неща или някакви други. Така че само за това съм много благодарна на YouTube и искам да присъствам тук още, за да разширяваме повече книжния ни приятелски кръг. А писането, всъщност реших, че блогването май е било нещо като прокси за писането ми. Залъгвала съм се май, че искам да блогвам. И реших, че може би ще обърна внимание на по-творческото си писане, а именно ще се завърна към писането на поезия. Надявам се, че тази година ще успея наистина така по-твърдо и отявлено да се завърна към това си хоби. Ще ви споделям как вървят нещата и се надявам, че може би ще потръгне. Вълнуващо, което ми се случи наскоро, че си получих първият сертификат за част от курса, един голям курс, който правя, за да мога да се сертифицирам като учител по английски. Преподава се в ето този сайт, аз мисля, че съм ви казвала преди за него, казва се Курсера. В него принципно курсовете се плащат, ако искате да получите сертификат, но може да кандидатствате за финансово спонсориране, ако сте студент, нямате достатъчно доходи, попълвате кандидатура и след 2 седмици, ако те са ви одобрили, ви изпращат имейл и може да се запишете безплатно за курса. Това е първият от, мисля, че 6, ако не се лъжа, курса, които са за да можеш да преподаваш английски на чужденци. И аз много обичам да преподавам, още от малка винаги съм си мечтала под някаква форма да бъда учител, така че надявам се, че през 2020 с пълна пара ще мога да си завърша и останалите от програмата. Искам да ви покажа и 2 нови книжни придобивки. Като ходихме на кино, след това се отбихме в една, мисля, че като книжарница се води, но е с по-намалени продукти. Не знам дали се води, може би, нещо като аутлет книжарница, не съм сигурна. Но в нея от време на време влизам, за да проверявам дали има интересни намалени заглавия. И открих ето тези двете, Синдър и Скарлет. Тук имаше стикери за цената и ми вижте какво стана. Малко разрушиха корицата, но това няма никакво значение. От ужасно много време искам да започна тази поредица. Слушала съм част от Синдър на аудиокнига, но, приятели, аз така не се разбрах с аудиокнигите. Нищо не ми влиза в главата, като слушам аудиокнига. Не помня главни неща от сюжета и имам чувството, че загуба на време. Да, когато ги видях двете, реших да си ги взема направо
и двете. Струваха всяка от тях 2 паунда, което е супер ефтино, защото иначе цената им е 7,99 паунда. И съм много доволна, така че нямам търпение. Може би още тази вечер или утре ще се гмуркам в Синдър. Принципно се опитвам да избягвам да ям всякакви снаксове, чипсове и други подобни, но този успява да ме изкуши от време на време. Мисля, че това ми е най-любимият снакс. Напомня ми на нещо, което съм яла като много малка. А, принципно е, мисля, че от киноа се прави, но има и царевица, ако не се лъжа вътре, с вкус на чедъра, но е веган. И е супер як. Ако успеете да си го намерите от някъде, определено го пробвайте. Тази марка Eat Real. Има и няколко други снакса, които също са много хубави. Имат от Нахуд, от Леща, ако не се лъжа. Този от Нахуд също е много хубав. Има няколко различни вкуса. Има със соус, с домат и босилик, ако не се лъжа. Но това ми носи някаква носталгия от детството. Може би до голяма степен за това ми харесва чак толкова. Здравейте! Включвам се, за да ви направя един бърз книжен апдейт. В момента чета Jemima Small vs. The Universe на Tamsin Winter. Не съм сигурна дали така се произнася първото й име. Взех си от библиотеката преди няколко дни, тъй като бях в малко кофти настроение, тъй като от една работа, която смятах, че беше много подходяща за мен и че аз съм подходящ кандидат и за нея, ми отказаха, за съжаление. И бях доста тъжна и реших, че само ходене до библиотеката по някакъв начин поне ще оправи до някаква степен нещата, и си взех няколко книжки. Определено ми повлия добре. Наистина, в библиотеката и сред книгите има някаква лековита магия, която успява да успокои душата ти, всякакви други такива емоционални тързания. Взех си я и вече съм, вижте, доста съм прочела, май 239 страници. За сега много ми харесва. Общото фокусът е върху това, че трябва да се обичаш такъв, какъвто си. Разказва се за 12 годишно момиче, което е с наднормено тегло, всички в училище и се подиграват. Даже един от учителите е организирал нещо като петъчен клуб, където всички деца с наднормено тегло да ходят, за да по някакъв начин да им помагат да отслабват, което е хубава идея, с добри намерения, но самата екзекуция е прекалено директна, даже за някои по-чувствителни деца може да е доста грубо. Интересно ми е как ще се развият нещата към края, но за сега ми е доста приятно. Исках да ви споделя и какво гледах напоследък. През декември, това мисля, че не знам дали ви го споменах, но с приятеля ми изгледахме наново всичките филми на Хари Потър. Това ни е нещо като декемврийска предколедна традиция, защото за нас Хари е много коледно нещо. Това направихме и след това към края на месеца с приятелите, които ни бяха на гости, отидохме да гледаме Замръзналото кралство 2. И аз се влюбих. За мен вторият филм беше много по-смислен и много по-добър, защото показа, че това, от което най-много се нуждаеш, си самият ти. Само ти можеш да си помогнеш, никой друг не може да ти помогне по-добре, отколкото ти сам на себе си. Ти имаш цялата сила в теб да промениш това, което искаш да промениш, да бъдеш по-добра версия на себе си и да се развиваш все повече и повече. Песничките много повече ми харесаха също. Любимата ми е Show Yourself. Даже като ходя да гледам Лия, момиченцето, на което съм детегледачка, си пускаме песничките от филмчето и танцуваме и пеем и общо заето се вкарваме супер много във филма. Тя много се кефи, защото е също голяма фенка. И на мен също ми е много забавно, защото очевидно част от моя мозък също е на пет като нея. Така че си се разбираме на това ниво. И определено ви го препоръчвам.
да го погледнете. Не страда според мен от синдрома на втория филм, както в много проекти втория не е чак толкова добър, колкото първия. Според мен си заслужава определено вашето време и внимание. Не знам този влог дали ще е особено подреден и структуриран, тъй като е първият, който правя след кратката ми новогодишна пауза. Надявам се все пак да ви е бил приятен, да ви е бил интересен. Оставете ми долу в коментарите. Вие как започнахте вашата нова година? С коя книга? С кой филм? Нещо интересно, което сте правили? Много обичам да си говорим в коментарите. Ако не искате да ми пишете коментар, може винаги да ми пишете в Instagram. Отдолу го има в описанието на видеото. Пишете ми лични съобщения там, да си говорим повече. Аз просто искам още книжни приятели и ще се видим в следващия влог. Чао!